Тарара! Коничива, Мина-сан! Добре дошли в днешното изиграване на нашата гача томбола. Този невероятен геймър сега ще даде всичкото си закупено с истински пари злато за 99% шанс да спечели една от 20 000 SSR специални лимитирани награди. Нашата гача томбола ще му донесе почти 100% успех. さあ、素敵な物語にしましょう。Дай златото, дай златото. Днес не ти е бил ден. Ще се видим следващия път, когато си купил още повече злато, което ще ни дадеш за едното нищо. А на вас, мили геймъри, любители на гача игрите, успех в томболите! Сайонара!